Иначе нещо, ама къде надолу, бе, братле? Само вятър и хляб. Ай, на здраве. Ой, далеко нападна. Растителност до циците. Мабулче. Няма никой. Няма никой. Айде, чачко, дегра. Let's go. Сега измявайте, ама като е планирано, няма как да не тръгнем. Багажа ми, между другото, това е храната. В другата стая са ми дрехите, чантите и всички неща. Колата ми ще бъде пункт с провизии за някакво време. Абе, предстои да видим. Да кръга ми да издържи. Мога да ви разкажа Тончева пак какви върши. Отидох да заредя колата, да я измих я, паркирах я. Казвам се да вземам багажа и оставям ключовете за колата. Горе! Слизам до колата с целият този багаж. Това е половината даже от багажа. Както и да е. И установявам до колата. Няма ги ключовете. Айде пак наобратно с храниците. Айде сега пак наобратно. И после имам още един курс багаж. Дали ще се чистя колата преди път? Да, ще се чистя. Имам ли още 50 минути, докато дойдат моите хора да се срещнем, да пусна пръснокачка? Да, имам. Ще пусна ли? Ще пусна. Кола номер 1, кола номер 2, това ще е дамската кола, онова ще е мъжката кола. Това всичко отзад е моя багаж и в багажника има още моя багаж. Сега си представете, аз да имам мъж и деца. Греда, тая кола няма да ни стигне. Какво да ви кажа, хора, колата, която е пред мен, с моите хора се прецака, светнаха чекове, мекове, почна да кади и сега трябва да стигнем някак до Банско с тази кола, затова карам зад тях, да може, ако евентуално изостанат нещо, да видя, че са изостанали, защото нямаме обхват в момента. Сега сме измислили тактика как всъщност да я да караме до там, да я оставим на някой майстор, просто да я погледне и така ще почнем с моята. Всъщност надявам и моята да е в час. Открих какъв е проблема, говорихме с майстора. Каза ми, че съм негова колежка и аз му казах, ама знаете ли, че вашата колежка е на 24? И за 24 годишна бая добре вика се справяш с колите. Абсолютно. Не е много истина, ама. Ще пробвам. Това по-въздух. Оу! Мабулче! Няма никой. Няма никой. Нема. Това е идеята. Ето и Радостин идва да помага. Много ягодки. Оле, може ли дничка? Да, ами аз от тебе ги нося. Виж аз каквито палки имам тук. Гледки са големи, верно? Или пътя е в ремонт, или има катастрофа. Не знам, нужно ли е да казвам нещо, обаче този ден просто е трагичен. От началото той е почнал на криво и върви на криво. Но тая вечер да успеем да стигнем до Пирин. Не знам кое спиране е по-късно, но ето вече сме на Пиринче, виждаме го. И моите хора, проверихме колата, не загрява. Най-накрая каснахме на Бутоловото след колко часа? От 9 часа до 1:30, колко часа? Да, сега ще имам по път банани, защото не съм обядвала. Водата си нося в ръка. Кръчето. Ще го видим. Само да няма някой кърлиш. Човече имам опит с тези неща. Вижте, има и Релфайс. Между другото, мина доста време, както сме пристигнали на хижата и за първи път не мърдам никъде от нея, докато всички други обикалят от групата. И да ви кажа, никак не е зле. И сега просто мърдам да раздвижа крака.
знам какво е качеството, ама записвам видеото. Тръгнахме от Яворов и сега вървим към Далтово езеро. Темпото е сравнително добро. Ако сме се разделили на две, няма никакво значение. Движим се. Разстоянието ни е повече от 200-300 метра на групичката. Така че всичко е точно. 3 км и половина след старта, време е за закуска. Кой каквото има. Я кажи, вкусна ли е филията хляб? Прекрасно. Една ли е? Аз не виждам. Две са. Има ли нещо намазано между тях или? Не, само вятър и хляб. Ето това е. 9 кръга на Ада е работата. Растителност до циците. Имаш да кажеш нещо по въпроса? Тъпче са още с филета. Искаш Далтов? На целетен Далтов. Дупенка. Не знам, трябва ли да кажа нещо по въпроса за пътеката. Тук там е получистена от миналата година. Тук там е не. Сега ще ви я обърна да видите. Спряхме за почивка. Всички сме мокри до кости. Краката са гъбясали. Чорапите им вижте къде се сушат и вездинката. Наклона е един път. Зимно не можах да го кача. Преди година-две. Ето го сега. Нали разбра? Тръгваме към Каменишки. Спуснахме се от Далтов. Ох, и на мен ми залепна нещо. Не, че нещо, ама къде надолу бе, братле? Вода на 10 минути. Къде? Това е пътечката. Цък. После така. Двете страници от десна и тъй криси, който ще е по-тъпко. Айде. One second. Чакайте, че тук баш на това място реших да правя клип. Как се спускам? Минахме. Сега тук така. Чакай, аз да ги хвана. Откъде минават? Попъшкаща, ама се включвам. Къде реки? Албутин. От към Каменишки. А не от стандартното маршрутче, от което го качват масово хората. Ами хора, днеска не се разказа играта. То просто беше... То не бяха клекове, не бяха плата, чурища, то не бяха аманаци, сипеи. Даже не знам какво чувате с това вятър, но ви говоря някакви неща. Айде, върха! Айде, чачко, дъгър. Let's go! Дъгър. Сега става просто тя стига. Ето го. Просто скивайте. Каква панорама не се открие. Утре дъжд ще ни вали, ама не иска панорами да има. Слизаме си по зимната марка към Яворов. Обратно. Днес цял ден сме на обратно на E4.
кофина. С кафето в туалетната. Да, право помира. Не ще бъде дълъг ден. С нощи поразливах различно обстоятелства. Се прибрахме много късно в хижата. Останахме с един човек по-малко, защото не се пречукам. Една секунда. И много късно се прибрахме. Едва хванахме банята. В банята на хижа виха, не знаете, че работи от 9. Едва я хванахме. Просто то вече може да не ме виждате. Интересен случай е останалото на света. Просто легнали сме си птичко на 11. 4 часа да звъня алармата е трагично. И тук жули един вятър. Бахър! Ужас! Да, вече не е топло. Излеги от хижата, казах бати бахъра. Вече не е бахър, вече е мега жига. И вече е светло, мога да направя видео без да не ме виждате. Катерим посока Възела. Идеята е там на разклона между Възела и Опрено да си оставим чантите, да не ходим така натоварени с по 20 кг на гръб, да направим Възела валявишки чукар. Валявишки ли беше? Какъв беше? Възелашки, да всеки път ги бъркам тия чукари с въто, както и да е, няма значение. И после се връщаме, се взимаме си раници и тръгваме към Опрено. Днес целта по принцип е да избягаме на дъжда. Дават го към 3 да вали, значи към 1. Тоест, трябва до 1 да сме стигнали с Пано поле. Да видим какво ще стане обаче. Малко ми е съмнително положението. Едните минават през снежната пряспа, другите си обиколихме да не си мокрим кръчетата. Все пак обувките ни нямат мембрани. И трябва да стигнем там горе на това колче. Сега почваме тук по моренките да катерим. Въпросът е дали ще мога да ви снимам през това време, че не е шега работа тук. Добре. След малко, като стигнем до колчето, ще продължа с снимането, защото ще се пречукаме някъде. Айде. Ей този. Ето го Възела. Да не го отбележа. Решихме, че от Възела ще тръгнем там, където по принцип не навикат да тръгваме, ама и сме само двете. Момчетата ги оставихме да почиват на Възела. През раници сме. Пътеката малко рискова, да, ама да, тръгнахме. Още един връх. Момчетата са и там на Възела, стоят и ни чакат. Топ сме! По женски без раница най-добре. Айде, връх номер 3 за деня. Браво на нас. Връхче номер 4 за деня. Кръста. Дават го да вали, изместиха го от 3 на 12 часа. Пускам малко с предната камера. Не знам какво ще е качеството, но няма. Ядки. Сега ще се правим електролитна вода в планински условия, защото нямам ампулки. Това е келтска сол. Сега ще сложим малко. Ай сте тук, да ми остане другите дни. Щупа. Шетото. Сега отваряме за малко. Ножка, лимонка. Нали? Точно той ти казва. Ама оттам си идват баялбаци. Ей така може да го снимаш. Ми идват. Дават го да вали нормално. Да идват. Той е райта за те вика да качим хижата. Не качим хижата, не качим две кебабчета с Падна. картоф. Може да я повдигнеш. А защо е отворено? Ами Навсякъде. Аз не знам къде да я хвана. Защото Да, нали не е сваря отворено. нещата. Чакай. Ай, ощипама. Ощипаш ли? Не бе, раничката и лимона. Кога сварих без да разбера? Не, ти не.
Как няма се снимаме на И всеки връх, Монче. после не знам къде съм била да Радостини. Ма нали това е лафа? Не си ли се снимал на връх, значи не си бил на върха? Не, аз Не си бил на връю. помня, разбираш ли, зато То и аз. В годината качвам толкова много връхчета, че мога ли да ги помня? Значи нещо. Аз ще стискам по телефон. Пък и моите колежки сега знаят, че съм в Пирин и чакам. Чакай, ще ми влезе семката вътре. Аз сега ще направя толкова кисела тая вода, че няма да има пиене. Идвайте да ви снимаме. Не, тук на това. Искам да ви кажа, че влизаме в окото на бурята. И не съм много сигурна, че последните километри към Спано ще са ни приятни. Още сме по билото. Отиваме към Чедърска порта, викате също и Винарска порта. Точно се срещнахме и с един парков. И той точно това ни обясни, че има и по-пряка пътека, обаче не е маркирана. И след това, че почва да ни хваща мъглата, преценихме, че ще се направим нашия тръг. А няма да рискуваме. Та така, сега се молим само да слезем от билото, преди да завали. И забравих да ви кажа, ама отдавна пристигнахме на Спано поле. Палих печка, за да може да се изкъпем. Окаджихме се, миришем на животни. Но всичко е точно. И между другото, тук зимата, знаеш как се празаляш? Беше така, като празалка и правеше така. Зимата не съм Вървише така и се придържаш. Събличам се и влизам. Събличай се. Подбирам ви тук на планина и полеви условия. И така се случват нещата. О, след баня е много добре. Топ. Лафа, хигиената е враг на туриста. Не важи. Няма оправдание да си мърляв. И със студена вода пак ще се изкъпя. Искам само да видя каква гледка. Ох, че се тряснах на каква гледка. Си вземам душ. Ей, това е тук зад мене. Не беше тоалетната. Защото тази, която е цивилизованата тоалетна, е само една и тя е с баня. И има хора, които искат да се изкъпят. Да, ама аз да няма да стискам. А пък съм под джапанки. И под тия чукари, под джапанки, да се катеря още по-нагоре. Ма няма как да стане. До тоалетната само. И не ми дрема, че тоалетната ми е на баира. Те ядеш и ревеш. И пиш ракия. Да може, като ревеш, поне да знаеш за какво, защото съм напил. Ай, на здраве. Не бе, то не вали. Часът отново е 4. Наплякани сме. Пием кафе. И вече сме леш. Четвърти ден в Пирин. Много не се разказа играта. Ама ние ще се пиме на кафенци и палим. То знаеш, че следващите 24 часа няма да имаш обхват. Пишеш бележки върху салфетка. Тръгнахме от Спано поле преди 30 минути и вървим вече към хижа Беговица. И оттам ще захождаме Кукли и Зъб. Да ви кажа, оказа се влияние. Толкова дни, толкова километри. И днес ще е най-теглата денивелация. От тия 3 дена, 3 от 3 до момента, където ходим много като километри, сме с мокри крака. И с нощи след този дъжд допълнително стана мания с грозде положението. Ох, какво да ви кажа.
тестваме психиката в общи линии. Тесно, хванахме вече основната пътека за хижа Беловица. Мокри са ни краката. Вече 1 час вървим с мокри крака. То се знаеш, че няма какво друго да е. Просто. Имаме още няколко километра до Беговица. Комари! Юка са вибрационни. До Беговица, докато ги изтискам. Час е 47 минути по-късно. Сме на 200 метра от хижа Беговица. Според трака. Дрей много ми се спи. Вървя и просто вървя. Тук сме с Марчето. Двете момчета са по-назад. Вървим и само си мълчим. Всички там по пътя спят. И сме отбелязали първите 10 км. Сега имаме да стигнем до хижата. Кондузения крак ме боли. Лошото е, че започна ме боли и не контузения крак. Заради това, че има мускулна теска в прасеца от босите обувки. И честно да си призная, утре е последен ден. Не знам какво ще качваме, дали изобщо нещо ще качим. Защото сме мармалат всички. Първите 10 км са направени. Лошото е, че сега имаме да качваме страшно много. До Тевно. И преди това до върхшата до Тевно. Свалям ви, отдолу ще е кошмарен. Ама какво да направя, да болям ръката. Да държа. Искам да ми викне някой лифт или ескалатор. Да ми построи. Не знам колко паежни обрах от гората. Сега се молим на Беговица да има нещо сладко. Освен това, че ще си изядем нашите закуски. Защото не сме закусвали. Още без манджа изкарахме. Буквално пихме по едно кафе и газ. Та вече стомаха ми е много празен. Енергия също няма. И това сигурно е Беговица. За първи път идвам тук, така че дори не знам откъде е входа. Но сега ще разбера какви входа. Просто сме... вижте какво сладко куче има и там. Той не се вижда май. Да, само аз си го виждам. Но няма значение. Сега влизаме да търсим манджа. И нещо топло. Влад мори добитъка. 8 часа закуска. Едно тирамису и една торта и едно кафе. Съм готова да приема. Да се надяваме да стигне. Без да ни вали. От хижа Беговица хванахме да катерим към Тевно. И на разклона, който е за хижа Пирин, поехме надясно по жълтата марка, точно след едно за хижа Пирин, за да заходим да качим куклите. Това не е убийствено. От сутринта до сега имаме 16 км и в общи линии 1000 метра и нещо до момента положителна денивилация. Първият човек от групата съм. Другите са малко по-назад. Енти са и там. Марчето е някъде тук. Ето, потава се. Кукленското езеро. Нашата цел е Тевно езеро и там някъде на маята си. Виждате Мозговишката порта. И така, прахча си. Времето взема да се разваля. Почват облаци да се появяват. Дано да
да изчакат. Че и зъба ни чака. Раницата ги оставихме там, покрити с дъждобрани. Оставихме там и щеките. В нас има само мембрани. О, бе! Още малко остана. Там е. Даже и конката се вижда. Айде. Отбоса обувки по сняг. Сега тук ти предлагам Вило да се вади щеките. Не се спусна? Цял ден сме с мокри крака. Буквално от 5 часа. Така че и при снега можем да прецапаме. Няма драма. Ние ето по тази пътека идваме. Каменичка, малко каменичка. Тук се вижда голяма красота. Не знам дали го казах вече. Нямам спомен. Озложните ми клетки няма. Слезнахме. След като качихме зъба, между зъба и ловарника в улея по морените има така пътека, която в принцип не е маркирана. Има пирамидки, що годе е ясна, след което част от пътеката решихме да си я спестим и предашихме право нагоре по Баира, като прекусихме 2 пъти реката, включихме се на пътеката, която води от Хижа Беговица за Тевно езеро. Финалното изкачване. Направо днеска бързаме цял ден да избегнем дъжда, обаче и той упорито така си ни изчаква. О, ще препадна вече. Упорито ни изчаква и по прогнози го даваха да росне малко с 12. Пропусна. После го даваха да завали по-силно в 3. Пропусна. 3,5 вече. Някъде още не е завалява. Та най-вероятно в момента, в който влезем в заслона, ще почне да се отваря небето. Край на днешния ден. И сега ще видя колко е часа и ще ви кажа. Часа е 4 без 15. Той то. 5 часа до 4 без 15. Да мога да... Сега остава да го изпусна този телефон тук. Само това ще ми липсва. Майка, като го Колко ти стало за пиенето? Ами, по принцип ставам. Аз предния път, като пих, ушки им ставаше и накрая се посрах и повръщах. Та не знам, жената казала, че става. Аз не знам. Ще стане ясно. Сега се почва процеса по миене на лице на Тевно езеро. Айде да падне по-бързо. Падна. Наистина, заваляй съм по без чорапи. Да не ги мокра. Май сега спря да капи. Май изчаква. Се измия лицето. Сега отивам да ям една леща с една наденица. Ой! Леко нападна. Чукарите с джапанките. Последен ден. Тая сутрин тотално забравих да снимам. Изпахме се. Отказахме се да ходим към Джангал, защото го дават да вали на обяд. Спахме се, станахме в 6 и нещо, предвид, че можехме да станем към 5. Абе, лудничка, малка, това няма никакво значение. Решихме, че днес от Тевно езеро ще тръгнем да вървим посока Демяница и малко преди Демяница ще заходим към Тодорина порта и там ще спуснем към колите, които са на Вихрен, за да не повтаряме никакъв маршрут. Често казано, направихме си една приятна закуска, едно котенце изпихме, днес няма такова бързане. Вчера ни излезна душата от бързане,
за да не ни завали дъжда и накрая знаете ли какво? Дъжд не валя. Имаше само гърмеж и тъмни облаци. Капка дъждец не капна. Поне в нашия район. Само където си потрошихме краката да бързаме и да ставаме мега рано, да избягаме на дъжда. Но аз лично 7:30-8 без нещо бях си легнала и бях заспала. Така че вече съм свежа. Сега продължаваме да се вървим към портата, но вече е много горещо. Приключението завърши, прибрахме се живи и здрави. Това е най-важното. Вероятно сте забелязали, че почти няма видеа след прибиранията в хижите, просто защото вечер беше момента, в който си най-уморен, оттрепан, станал си в 4, блъскал си от 5 долу-горе през целия ден с 20 кг раница, валял те, духал те или примерно те напекло слънцето. Прибирайки се в хижата или заслона, вече си толкова уморен, че просто искаш да се изкъпиш, да си легнеш или да се надеждаш да си изкъпиш, да си легнеш, няма значение каква е последователността. Просто искаш да се добереш до леглото и въобще не съм снимала тогава. Първо спахме на Яворов, първа нощувка, втора нощувка на Вихрен, трета нощувка на Спано поле, четвърта нощувка на Тевно езеро. И така, в заключение за долу-горе това време, в което сме били. В планината 11 връхчета качени, много емоции, много снимки и много минути видеа, които трябваше да бъдат сгубени. Хочу да не ви плаша с моята визия. Ще ви кажа лека нощ и че... Или хубав ден, да знам кога ще го гледате. Аз не знам даже кога ще го качат, както и да е. До Скиф.